обичат. Но не можем да бъдем като брат ми Лальо Боса никога. Пълна чанта с пари, поне 150 хиляди в момента има вътре. Аз съм свидетел. Само по 50 евро е пълна тази чанта. Яша права Пабло, брат ми има пълна чанта с пари. Пълна, пълна, поне 150 бона има така кеш пара. 150 бона има в тази чанта. Само за Митко хакера специално. Ти си роден с късмет. Браво! Господ е с тебе. Много те обича Господ. За това ти върви все напред. Гергини Лальо не може да достигнете. Няма шанс. Господ е с него. Имам си, винаги ще имам. Винаги ще имам, защото съм с голямо сърце. С голямо сърце. А кой го завижда? Какво са тия стотинки? Който ми завижда? Да ми е под подметката. Всички врагове сами под подметката. Излизайте сега да ми видят Лальо Боса сметката. Никога не му е на парите, никога не му е на колите. Бялото бебе никога не му е на парите, никога не му е на колите. Ей, момче, ти си шампиона, направо ги убиваш. Няма втори като тях, те се доказаха. Те са марка, марка, марка. Номер едно Пабло се нарича и всички го обичат. Цяла чанта пълна пари си пари. Тежка, тежка, тежка. Голяма чанта и голямо сърце има Лальо Боса. Няма втори като него. А брат ми казва: парите идват и си отиват. Няма ли кой да ми покаже пътя към целта? Да ми подаде ръка, да ми помогне в живота. Няма ли кой да ми подаде пътя към целта? Да ми подаде ръка, да ми помогне в живота. Всички Лальо гледат и му завиждат, че от нулата е тръгнал и човек е станал. Всички Герги гледат и му завиждат, че от нулата е тръгнал и човек е станал. Душмани Пабло ти завижда, душмани Лальо ти завижда, че всичко си имаш и много ти върви. Благодарим на Пабло. Душмани Лальо Боса гледат, душмани Герги гледат и му завиждат, и му завиждат на моя брат, че много му върви.